Нолев. Срещу него Якоб Идризов. Топката е за Бенгюзов. Хитър пас на Бенгюзов. Манолев стреля. Този път грешка няма. И дежавю след първото полувреме. Отново в ранните минути на втората част. Пирин бележи във вратата на Добруджа. Станислав Манолев праща топката в мрежата и след като Пирин удари на старта на първото полувреме, Пирин удря сериозно и на старта на втората част.